Защо? Защо? Защо си държите парите в банки? Здравейте, аз съм Сашо и не съм икономист, но както не съм централен, така и не съм и частен банкер. Иначе, ако бях частен банкер, най-вероятно ще да се издържам от това да ви цакам вас с дребни таксички за щяло и нещяло. И така, като ме погледнете, вие бихте ли ми дали по-голямата част от парите си, за да ви ги държа, съхранявам на безопасно място ушким, че и да имате възможност да си ги достъпвате и да си ги харчите през мен и да получавате някаква минимална доходност, която все пак да не изпреварва инфлацията. Като ме гледате какъв съм мазен тип и мошенник, както не бихте ми дали на мен по-голямата част от парите си, защо тогава ги давате на банките, които са същите като мен мошенници, само че в много по-крупни размери и мащаби. Единствената разлика между мен и тях е, че те просто са много по-крупни и обемисти. Защо наистина? Давате ли си наистина сметка вие реално колко много пари държите вие в банките? Искате ли да ви покажа? Един момент искам да шерна един екран, да видите вие точно колко пари държите в банки. Би трябвало сега да ми виждате екрана, да си го шервам. Да, виждате един екран. Един момент. Да. Нарастват депозитите на домакинствата в банките. Нека прочетем. Депозитите на домакинствата са, имайте предвид, това е валидно към 23 октомври 2023 година, когато парите ни са публикували тази статия. Сега сме, когато записвам това 6 март 2024 година. Всяко нещо, което казвам, имайте предвид, че е актуално към момента, когато го казвам, а нещата, които четем, са актуални към момента, когато са публикувани, нали? Депозитите на домакинствата са 76,46 милиарда лева или 40,9% от брутния вътрешен продукт на страната към края на септември. Те се увеличават с 10% на 100, с 10,5% на 100 спрямо същия месец за 2022 година, 9,8% на 100 годишен ръст през август 2023 година. В края на септември депозитите на неправителствения сектор. Да, нататък мисля да не четем за бизнеса и неправителствения сектор. Само домакинствата държат в банките 76,46 милиарда лева. Това означава домакинствата, хората като мен и вас, вашите семейства. Това да кажем, че се пада по... Ако на всеки човек в България се падат по 10 000 лева в банка, това са 65 милиарда лева. Значи предполагаме, че хората държат малко повече от 10 000 лева средно в банка и така се формира ето тази цифра. Сега искам да спра да го шервам този екран. Така. Имате ли си идея какво правят банките с вашите пари? Какво може да правят? Генерират огромни, рекордни печалби, разбира се. И това също можем да прочетем. Нека сега прочетем. Отново ще шерна един екран. Изчакваме бумъра да си шерне екрана. Да, ето бумърът вече си е шернал екрана. Банките спечелиха близо 1 милиард лева повече за година. Това отново е към 2 октомври 2023 година. Печалбата на банките се увеличи с почти 68% за първите 8 месеца на 2023 година, спрямо същия период на миналата, на 2022 година, отчета БНБ. Към 31 август 2023 година печалбата на банковата система стига 2,3 милиарда лева с 941 милиона лева повече на годишна база. Приходите от такси и комисионни, забележете, приходите от такси и комисионни стигат 1,241 милиарда лева, показват още данните на БНБ. Разходите за обезценка на финансови активи, дърбъра нататък, мисля, че няма какво да четем, това не е релевантно. Спирам да шервам, но както виждате, банките генерират печалби рекордни на ваш гръб с вашите пари, които вие им предоставяте да държат и съхраняват във ваша полза. Как банките по принцип печелят пари? Като вие си депозирате парите при тях с надеждата, че банката ще ви даде някаква доходност под формата на лихва. Обаче,
За банката вашия депозит се явява заем. Вие на банката сте кредитор, като депозирате парите си в нея. С вашите пари банката оперира, като ги дава на заем на други хора при по-висока лихва от тази, която е дала на вас, за да могат те, съответно тия хора, да купуват неща, като например жилища, или за да инвестират. Разликата между лихвата, която банката дава на своите длъжници, и тази, която дава на вас, които сте нейните кредитори, се явява на банката печалбата. Но лихвите по ипотечните кредити са много ниски, съответно и лихвите по депозитите няма как да са много високи. Те не могат да изпреварят инфлацията в случая. Парите ви в банката, като ги държите, се обесценяват. Те си губят стойността и покупателната способност, изяждат ги едни молци, които молци наричаме инфлация. Затова сме говорили в предишно видео, как е по-добре 100 лева да ги похарчите за 2 бутилки черно Джони, отколкото да ги държите в банка или в матрак, че инфлацията ви яде парите в общи линии. Защо мислите също за корицата на това видео съм избрал Сър Стенли Ройс, бащицата на грубия секс? Защото точно такъв груб секс извършват банките с вас. Имаше едно време един футболист Сеск Фабрегас. Представете си него за какъв сеск става въпрос. Не секс, сеск. И банките използват вашите пари, за да генерират тези рекордни печалби на ваш гръб, и това правят с парите, които вие сте им предоставили. А за вас остава доходността, която не може да бие инфлацията. Някога, в едни легендарни отминали времена, пословични, когато инфлацията е била под 3%, лихвите по депозитите са минавали и 4%, вие тогава, ако сложите пари в банка, сте царе, защото биете инфлацията. Но това от много години не е така. Поне от началото на COVID-пандемията, ако не от по-рано. Най-доброто в момента, което банките също могат да ви предложат, това са спестовно-застрахователни продукти, които те предлагат в партньорство с застрахователните дружества, с които оперират. Но самият аз най-вероятно мога да ви предложа, тъй като аз предлагам подобни продукти, бих могъл да ви предложа същите продукти и то при по-добри условия и по-висока доходност, отколкото могат да ви го предложат банките, така че не ходете при банките, питайте ме мене и аз да изкарам някой лев. Банката като цяло трябва да третирате като все едно е вашия портфел или вашия джоб. В банката дръжте само пари, които ще похарчите, също като в портфела и в джоб. Банката е малко по-ниско ликвидния начин да държите пари, отколкото в брой, освен ако не плащате с карта, като тогава ликвидността на практика е същата. Дали ще извадите пари кеш от джоба или карта, за да платите, разлика никаква. В банката все пак не е спестяване. Държането на пари в банка не е спестяване, там парите мухлясват, изяжда ги инфлацията, там седат само пари, които ще харчите, също като в джоба ви. Лихвите няма как да бъдат по-високи, като банките просто разполагат с толкова много налични пари, 76 милиарда лева, както погледнахме преди малко. И докато банките разполагат с толкова много пари в наличност, които те трябва да генерират печалба, като ги отдават като кредити, лихвите по депозитите просто няма как да са по-високи от това. И как би могло да стане, като банките просто държат толкова много пари? Ако вие обаче, хората, които си държите парите в банките, извадите дори 10% от тази сума, която държите в банки целокупно, ако извадите само 10% от сумата, която българските домакинства държат в банките и ги вкарате в реалната икономика, като ги похарчите или инвестирате в нещо, лихвите по депозитите и по кредитите биха се вдигнали. Но на банките, запомнете, на банките, третирайте банките както спартанците третират персите. Нищо не им давайте, но от тях вземете всичко. От банките можете да взимате. Извадете част от парите, които държите в банките и ги използвайте, например, като самоучастие и за остатъка изтеглете ипотечен кредит и купете жилище. Ако все още нямате собствено жилище, направете така и живейте в него, а ако имате, купете си още едно и го отдавайте на някой друг, който все още си няма собствен и не е постъпил по собствения начин. Аз лично за себе си
все още не съм успял да намеря обяснението защо банките не го правят това вместо вас. Те да купуват и да управляват имоти, като ги отдават под наем и да ги отпускат на вас като наематели, а вместо това ви отпускат на вас заеми, с които дори на номиналната стойност на този заем неговата себестойност и покупателната му способност се обезценява. И с отпуснатия на вас заем вие придобивате реален актив сега, на който стойността му във времето само ще расте, най-малкото от инфлацията, но и допълнително от увеличаването на стойността на имотите, просто заради търсенето. Няма индикации. Имотният балон все се прогнозира, че ще се спука от последните доста години и все не се спуква. И банките ви отпускат на вас кредит във вид на обезценяващи се финанси, пари, за да придобиете актив, на който стойността му само расте, докато вие им изплащате и накрая сте им изплатили кредит, който се явява обезценяващи се хартийки. Докато вие изплащате кредита, инфлацията го изплаща по-бързо от вас дори. Само в САЩ някои фондове като BlackRock вече практикуват това, те да придобиват имоти като инвестиция и да ги отдават под наем на наематели. Но така, когато вие изплатите кредита, активът с увеличена стойност остава за вас, а банката държи парите, които са се обезценили, дори и като прибавим към тях лихвата, която лихвите по кредитите също са по-ниски от инфлацията. Инфлацията изплаща кредита вместо вас. И все още не съм успял да схвана каква е схемата на банките да го правят това. Продължава да ми обягват. Те банките дори правят всичко възможно, за да можете вие да продължавате да си обслужвате кредита, преди да трябва да почнат да завеждат дела срещу вас, за да придобият актива, с който е обезпечен кредита. Защото тогава банките се явяват в положение да трябва да управляват или да продадат този имот, а явно това им е несвойствено и предпочитат да не го правят. Обаче, както видяхме, банките не могат да генерират всичките тези приходи само от високи лихви по кредити и това, което не могат да постигнат с лихви по кредити, те постигат с таксички. Видяхме по-рано каква цифра, каква печалба генерират от такси. Такса за обслужване, такса за внасяне, такса за тегляне, такса за трансакция, такса за здрасти, такса за каквото си поискате, за каквото ви хрумне. Моята надежда е все пак, че финтех, финансовите технологии, това се надявам да убие банките в някакъв момент, но истинската ми тревога е, че финтех ще мутира и ще се видоизмени в това, което са банките сега и просто ще бъде банките под друго име. Но при това положение просто ще трябва да се надяваме и ще чакаме да видим кое ще е следващото нещо, което ще убие финтех, когато или ако то мутира във вид на банките. Както и да е. Това имах да кажа по въпроса за държането на пари в банки. Не го правете. Ако ви е харесало това видео, оставете отдолу един палец. Кажете ми в коментарите как не схващам, как банковия сектор е основата на една икономика и без банки сме за никъде. Или ако знаете всъщност каква има на банките схемата и можете да ми го разясните, пишете в коментарите, кажете ми го. Можете да се абонирате в канала, ще има следващи видеа. И ако имате твърде много пари и ги държите в банка и се чудите какво да ги правите вместо това, в описанието има начини как да бутнете някой лев на този канал да се развива. Аз бях Сашо, не бях нито икономист, нито централен банкер. До другия път!